Здравей, ние сме Мария и Цветан и помагаме на успешни хора като теб да постигат форма, която ги кара да се усмихнат, когато се погледнат в огледалото, да са пълни с енергия и да покоряват нови върхове. Какво ще си говорим днес? Това е нашата поредица, в която гледаме хора, най-често мацки, и коментираме дали начинът им на отслабване е булшит и дали ти можеш да извлечеш полза от това и как. Ако имаш идея и искаш да коментираме нещо, то сложи го в описанието. Ако не, седни удобно и дай да видим как Ива е свалила 48 кила. Готови ли сме? Готови сме. Здравейте, това съм аз преди 10 месеца. Сега ще ви разкажа моята история. Как успях да сваля 48 кг, преди да отслабна бях 105 кг. Чувствах се и бях тромава. Задъвах се при най-малкото физическо усилие. Чувствах се грозна, без самочувствие. Притеснявах се отида на басейн да се съблеча по-бански. Имах чувството, че всички ме гледат мен и ми се подиграват. Чувствах се грозна, чувствах се непълноценна. Тази мома поне тръгна с това, че се е задъхвала. Най-малко ми се струва, че приоритизира здравословните маркери пред визуалните. Не знам ти какво мислиш. Да, и аз го отчетах това. Това, нали, значи на този етап това ми звучи като добър знак, защото последните видеа, които гледахме, бяха, нали, и това, дето четохме, бяха булшит от началото. Тук някак си има нещо по-различно. В смисъл, ако се опитваш да си вържиш обувките на обувките и се задъхваш... Обувките на обувките. Така ли казах? Се опитваш да си вържиш връзките на обувките и се задъхваш, значи имаш проблем. Да, значи има нещо, което не е както трябва. Преди да започна 90-дневната диета, попаднах на едно предаване, в което се говореше за болестите при наднорменото тегло, като инсулт, рак, диабет и много други. Погледнах двете си прекрасни деца, и реших, че не мога да им причина майка им да се разболее, да гледат болната си майка, а аз да не мога да се грижа за тях. Не мога да допусна те да тръгнат по моя път и да рискувам тяхното здраве. Коя майка не иска децата да са им здрави? А как да накарам децата си да дадат броколи, докато аз ям чипс? Мотивираха ме през цялото време те. Тяхното здраве, както и моето, за да мога пълноценно да се грижа за тях. Ето това тук много ми хареса, защото неведнъж съм виждала примери на родители, които искат да накарат детето им да яде храната Хикс и да им обясняват, че храната Y е ужасна, а в същото време те да си хапват от храната Y. Да, да, да. Това е, по мое лично мнение, доста опасно, освен всичко останало, защото... Че ги ядат тия храни, докато не ги гледате. Смисъл, ще се крият от вас, ще ядат. Да, да. И... Това сме го виждали на един път и е доста грозна картинка и като цяло, нали, малко имаш поведение на хероинов наркоман, обаче вместо наркотици, всъщност тъпче с чипсове, което е доста по-гадно и, как да кажа, опасно, защото хората много по-често го подценяват. И ето сега тук девойката, нали, в този кадър, не знам, направи ти впечатление, вече се фокусира върху истинските проблеми на нейната ситуация. Абсолютно, да. Дали, нали, както тя каза, го е гледала някъде като информация, дали го е прочела, дали има знанията от хората около нея. По някакъв начин тя е стигнала до това заключение, за което, нали, чудесно, защото истинският проблем в наднорменото тегло, това е здравословните проблеми, до които то води. Не толкова става ли ти S, M или кой размер. Сега тук обаче загадна нещо, което ми дигна червено флагче, именно 90-дневната диета. Я да видим дали тя е свалила тези килограми за 90 дни. Или има нещо допълнително. Да пускаме. Пускай. Време не бях се виждал с близка моя приятелка, която ми направи впечатление, че има доста променена фигура. Попитах я тогава с какво е постигнал този перфектен резултат. Тя ми сподели за 90-дневната. Ето, чули, с какво? Винаги очакването е, че с нещо трябва да стане. Как е въпроса? Значи с нещо. Не може ти да се напънеш, трябва нещо отвън да дойде, нали? Да, с какво? It's a kind of magic. С шамари по газа. Да, но аз бях скептично настроена, тъй като бях правила многобройни диети, в които се гладуваше. А като разучих 90-дневната диета,
при нея не се лишаваш от абсолютно нищо. Благодаря на диетата.com, както и на консултантите, те ми определиха количеството, което определено ми стигаше, тъй като бе изчислено спрямо моите нужди и моите килограми. Сега тук аз не съм сигурна, това онази 90-дневна диета ли е, в която един ден ядеш плодове и зеленчуци, един ден ядеш мляко, един ден ядеш въглехи, такива тестени. Или истински макронутриентен план, както трябва да бъде. Да, малко тук, подвежда, нали? Тук малко... Малко е чики-рики, защото, нали, 90-дневната диета ядеш като разпран за 90 дни и се радваш на плодовеци. Пък тук усещаме, че е имало намеса на консултант по хранене, който е сигурно разказал за макронутриентите, направил е макронутриентен план, може би е научил да се храни адекватно. Много интересен казус, сега да продължим. Откакто свали 48 кг, аз се чувствам наистина нов човек. Чувствам се щастлива, чувствам се горда със себе си. Чувствам се пълноценна, пълна съм с енергия, спа спокойно. Радва ме това, че 90-дневната диета ме научи да се храна здравословно. Сега ще видите снимки от моето поетапно отслабване. От 105 на 57 кг. Искам да кажа на всички хора, които не вярват, че това съм аз и че съм успяла за 10 месеца да постигна този резултат. 10-дневна диета, пък 10 месеца. Малко повече от 90 дни. Малко повече, да. Което е напълно нормално. Имайки предвид 48 кг свалени. Да си, не знам какъв човек да мисли, че мога да свалиш 50 кг за 90 дни. В смисъл, това е силно 3-4 кг. Друг начин няма. Защото това са 50% от теглото на девойката. Нали, ето сега в края на деня излезе, че са 10 месеца. 90-дневната диета всъщност е колко дневна? Еми, 300-дневна диета. Еми да, звучи по-реалистично. Да. 5 кила на месец по-реалистично звучи. Да имат воля, да имат постоянство, да имат желание. И ще постигнат резултата, който аз съм постигнала. Добре. Какво ще кажеш ти? Ами ще кажа, че 90-дневната диета е, как да кажа, 90-дневна диета, само че с няколко уточнения. Че, колко дневна беше? Че е 10 месечна. Да. 90-дневната диета трае 10 месеца. Че за да има успех 90-дневната диета, важни са хранителния план, който ти е изготвен спрямо твоите индивидуални нужди. Важно е твоето постоянство, воля, желание за постигане на резултат. Важно е осъзнаването на това каква ти е отправната точка и какви са опасностите, ако ти не предприемеш тази промяна. Къде е проблема в цялата работа? Да. Аз, между другото, отворих сайта на въпросната компания. Те са доста успешен бизнес, между другото. И единственото, което са взели от 90-дневна диета, всъщност е името. Тук получаваш ето необходим брой калории дневно. Постижимо и идеално тегло. Значи менажират ти очакванията. Индекс телесни мазнини. Колко вода трябва да консумираш? За колко време можеш да отслабнеш? Нали? И вече получаваш индивидуална диета, която съвсем е балансирано меню според мен. И е нещо, което всеки един човек може да си направи сам за себе си. Или да се довери на... коуч, както са и тия хора, нали, случая. Това, което на мен не ми харесва във видеото и защо го коментираме, макар да е една успешна история, с която сме съгласни, примерно на аз лично 80%, е, че насякъде се набива, нали, този краткия път. Набива се 90 дни, 50 кила. Набива се, че не се лишаваш от нищо. А истината е, че това е един макронутриентен план, съобразен с твоето ежедневие.
и един така подходящ избор на храни, за да имаш балансирано меню и да не страдаш от нищо. Което не ме разбира и погрешно. Това е супер яко и така трябва да бъде. Но просто искахме да изкоментираме маркетинга, който стои зад цялото това нещо. Ако видеото ти е харесало, можеш да оставиш коментар, да го харесаш, да го споделиш с приятел. Не на последно място да се абонираш за канала, за да гледаш и други такива готини видеа. И да ни последваш в другите социални мрежи. Аз искам да кажа това, че следващата седмица от 13 септември стартираме Facebook предизвикателство. Нямаме популярността на Нас Козунов, но пък имаме желание да помогнем на теб и на хора като теб, които искате да промените към по-добре своите хранителни и тренировъчни навици. Повече в описанието под клипа. Това беше за днес. Видим следващото видео. Чао!